И здравейте, YouTube! Аз съм Дани Плейс и днес ще ви покажа едно кратко клипче, може би не толкова кратко, как да си забързате видеоклипът, т.е. клипът да ви бъде с... да си говорите нормално, гласът ви да не се променя, но когато забързате самият клип, гласът и самият клип ви се променят. Така, сега ще покажа и как да го направите и с коя програмка. Така, програмата е Video Show, тегли се от Google Play. Само да ви покажа. Ето го, казва се Video Show, Video Editor and Maker. Така. Сега програмката е много хубава. Да ви покажа и какво отвътре. Влизате вътре. Само изчакваме да заради. Така. След това цъкате видеоредактиране. Бирате си някое клипче, но аз сега ще направя едно. Набързо. Дай, имам нова прическа. Бля-ля-ля. Майче снимам, не знам. Добре, след едно ще използваме ето това клипче. Това е клипчето за интрото ми. Така. След това цъкате на Duration. Така. Имате, тук може да си го съкратите, тук може да го зумнете. Ето, примерно. Само че... да, цъкате. Нещо такова, да. Така, може да си зумнете, да завъртите екрана, да го копирате. И сега идва частта, където да ви покажа как да си го забързате. Така, сега да видите как е самият клип. 11 секунди. Така, сега цъкаме на Speed. И тук имаме най-различни Speed нива. Аз ще избера най-голямото, за да ви покажа. Цъкате съгласен съм. И сега гледайте. Видите ли колко е по-бързо? А примерно ето сега с 2. Сега трябва да ви се трябва да изчакате просто да ви се зареди. Още по-бързо. Така. Ето и тук. Само да се зареди. И ето. Твърде бързо стана. И ето тук. Това ще бъде най-бързо. Това е някакси много лагващо седно. Което ме кефи. Така. И това беше за това туториалче. Да ви покажа още някой. Тук можете да си добавите музика, ако нямате. И тук може да си добавите някакви субтитри. Пример, избирате си кога. Ето тук, примерно, на към края. Ето, примерно, лайк. Сега се избирате къде да бъде. Преместя ето тук. Тук е върху него. Така, избирате си, примерно...
Извинете за това. Избирате си. Избира, ето, примерно това. Или пък... Да, хайде да бъде това. И ето, просто пак избирате място и го пускате. Ето, вижте пак от начало клипа. Ето, виждате, много кратичко, лесничко. Всичко можете да си направите с него. И според мен това е най-добрата прокрапка. Оба, извинете ме. А тук може даже да си рисувате нещо. Цъкате примерно на драл. Примерно цъкате тук. Можете примерно да си смените фона тук накрая. Нещо такова. Ето, примерно така. Избирате си цвят. После може пак да го смените. Това е забавно. Може на някоя снимка даже да направите някакви яки ефекти. Искате, примерно така. И ето сега да го пуснем. Не, секунда. Начало искам да го пусна. Ето. Ето, виждате. И да, хора, аз бях Дани Плейс. Надявам се клипът да ви бъде забавен и да ви помогне. А сега ще ви кажа една информация. Ако искате, ако имате някакви въпроси, направих си скайп, само... Да. Скайпът се казва както моят YouTube канал. XX, Danny Plays XX. Така. И просто ме потърсете. Знаете ми картинката от YouTube. Ако ме намерите, просто се цъкнете поканата. Аз ще се опитам да приема колкото се може по-бързо. А сега, чао! Надявам се, път да ви е хареса.